Здравейте, намираме се на изложение храни и напитки за туризма. Тук с мен е главен готвач на Метро Академия Юрий Белев. Здравейте! Бих искала да ви помогна за няколко да участвате в изложението храни и напитки за туризма. Мисля, че около 10 години постоянно участваме. Винаги сме много доволни, нещата се получават, срещаме с много колеги, напитваме пулса, така да се каже, на времето, виждаме конкуренция и приятели. Общо има, смятам, че нещата се получават. Това означава, че резултатите, които сте постигнали, са били добри за винаги вас. ние много подробно отчитаме всеки един процент на нашите продажби, скокове, спадове, за радост имаме само растеж. Добре, а какво ще видят днес клиентите на вашите щанове? Днес сме подготвили много богата програма, така да се каже, една симфония от млечни продукти. Имаме и така наречената бакалия, много меса, ще предложим така да се каже един хит на пазара, така меса сувит приготвени. За хората, които не знаят какво значи сувит, това са вакуумно готвене в ниски температури, продължително време, при които месата се приготвят, стават много крехки и са много подходящи за нашите клиенти в хорека бизнеса. Хотели, ресторанти и така нататък, защото много бързо се реализират накрая пред клиенти. Какви са очакванията ви за днешния ден? Очакванията сме номер едно. Да. Много ви благодаря, желаем успех. Се радвам за интервюто. Благодаря. Чао.